Здравейте! Аз съм Благовеста. А аз съм Диан. И сме тук за вас, бъдещи младоженци. Попълваме сватбен бележник с полезна информация, а на колегите, ангажирани в сватбения бранш, предоставяме възможността да ви запознаят с тяхната работа. А днес ще ви представим оркестърът на новото, модерно поколение. Колеги, ако идеята да се представите в нашето предаване и да популяризирате работата си ви харесва, се свържете с нас сега. Контактите ни ще намерите в информацията към това видео по-долу. Ако този епизод ви е бил полезен, харесайте го и се абонирайте за нашия канал Сватбен бележник. Започваме! Привет, Ванче! Много ми е драго, че си тук при нас и че имаме възможността да те представим в нашето предаване. Благодаря за поканата. За мен е удоволствие. Представи се. Кажи с две думи кой си ти и защо си тук при нас на бъдещите младоженци. Аз съм Ваня Друмева, ръководител, водеща и солистка в Табиет Лайв Бенд. Къде най-често работите? Предимно на територията на град Варна, в радиус до 100-200 км около Варна, но последните години страшно много участия и покани имаме из цяла България. Даже последната една година много зачестиха поканите да бъдем част от сватбените тържества на младоженци в Плевенския регион. От колко години сте в тази професия, в тази формация и как се събрахте? От 2012 по спомени, но не бяхме в този състав, в който сме днес. Той претърпя промени през годините. Точно този състав сме вече почти 8-9 години. Аз не съм човек, който брои с точност, може и по-малко да съм, но долу-горе това ми се върти като хронология. Всички от нас се познаваме от ранна детска възраст някой, защото сме учили заедно в музикалното училище в Котел. С другите сме били заедно с студенти в музикалните академии, някой в Пловдив, други в София. Просто живота така ни завъртя, че накрая сформирахме Табиет Лайв Бенд. От колко души се състои бенда? Бенда е от 6 човека. Както казах в представянето си, аз освен ръководител и водеща съм солистка на Табиет Лайв Бенд. С мен е и моята колежка Даниела Станева. Другите колеги са двама, които са на синтезатор, клавир, всеки го нарича по различен начин. Имаме гайдар и живи барабани, барабанист. Като в предния въпрос, в който отговорих, че всеки един от нас е завършил своето средно и висше образование, направление музика. Ние всъщност от много малки се обучаваме в тази сфера. Всеки един е завършил на по-различен инструмент от този, от който свири, но с течение на времето се е пренасочил, реализирал и доразвил всъщност в ден днешен на инструмента, на който всъщност практикува и в Табиет Лайв Бенд. Интересно. Каза живи барабани. Какво означава живи барабани? Да ти го обясня на по-прост и разбираем език, защото и много от хората, младоженците, аудиторията, която ще ни гледа, най-вероятно ще се зачуди как така живи, да не са умрели. Повечето музиканти, колеги, които работят, всъщност ритъма на даденото парче тръгва от самия клавир. При нас обаче това нещо не е от клавира, а всъщност състои се от цял сет барабани. На барабаните колегата ни Живко Михов. Това всъщност при нас е най-големия плюс и ни дава свободата да творим, да забавляваме младоженците, защото не си ограничен в всеки един момент какво точно ще им поднесеш като песен от различен стил, жанр и така нататък. Много по-разнообразно е
и хората го виждат, разбират го и емоцията вече, която им предаваме, е съвсем различна. По-хубаво е, по-богато е. Звучи наистина много, дори иновативно бих го нарекла. То не е иновативно. Всъщност, едно време всички добри оркестри са били предимно с живи барабани. Той не е имало и друг вариант. И най-добрите музиканти всъщност са били хората, които свирят на сватбените тържества. С течение на времето, инфлациите, поскъпването на живота, музикантите са се принудили всъщност да работят в много мален състав, за да могат да оцелеят. Години назад, понеже ме попита как всъщност е сформирана нашата група, в началото ние също бяхме без тези живи барабани. И когато Живко Михов дойде в нашият бенд, оркестър, както всеки ни представя по различен начин, това беше нещото, което всъщност допринесе за нашето развитие, обогати ни. Ние всъщност едни други постоянно се допълваме и се развиваме в насока музика. Ти каза бенд, оркестър, преди време бяхте оркестър Табиет, а сега сте Табиет Лайф Бенд. Какво наложи тази динамика в името? Наложи модерното време. По принцип, думата оркестър е изключително елитна дума. Аз отново се връщам на това, че преди години, много години, хората, на които всъщност ние се прекланяме пред техните таланти, всъщност те са ни дали наследството, това, което ние сме изучавали, за да може ние днес да го практикуваме. Те са били най-добрите, най-завените, посредствените музиканти, не са можели да бъдат част от сватбените тържества. Но всъщност много от колегите даже са се преориентирали към диджейството, за да оцелеят. И тази дума оркестър, точно поради тази причина, че се е наложило да се намалят съставите, което по-рано ти казах, някак си е намалило и възможностите да показват какво могат. Ограничили са ги много. И са стигнали до момента, в който се свири само народно, само фолклор, или другата крайност по ориенталските звуци, така да ги нарека. Затова много от подрастващото поколение, защото всъщност ние вече изцяло само на много млади хора сме на сватбените тържества, думата оркестър я сравняват само с народно и, така да се изразя, кючек. И с течение на времето работата ни и по клубове, клубни сцени наложи промяната на името да не бъдем оркестър Табиет, а Табиет Лайф Бенд. Нещото, което го има в тези три думи лайф, ние винаги сме наживо. Много често се е случвало да бъдем на участие и колеги, други музиканти да са заедно с нас и да кажат: ама вие нямате ли заготовки, нещо, подложки? Това е всъщност основата на музиката и оттам вече колегите допълнително да обогатяват със своето свирене и да се чува въпросната песен. И аз отговарям: не, всичко е така, както го чувате, и те са възхитени. Затова максимално се стараем да бъдем в крак с времето, с модерното, за да може да се котираме и на пазара. И то по един доста интелигентен начин, за което адмирации. Благодаря. На какъв етап от подготовката за сватбения ден младоженците е добре да се свършат с вас и колко срещи следват след това? Последните години, може би година по-рано е най-добре да ни потърсят. Да, много често чувам този отзвук иха, ама една година не е ли много? Ами колкото и нескромно да звучи, в нашия случай не е много. Стоя зад думите си, че ние си вършим перфектно работата. Аз не допускам да има издънки, защото всъщност най-голямата реклама е от уста на уста. И това е нещото всъщност, което провокира младоженците да ни звънят година по-рано.
защото аз съм напълно наясно, че в сватбения ден не сме само ние. Те държат както ние да бъдем част от тяхното тържество, така и определения видеограф, фотограф, определеното място, където ще се проведе сватбеното тържество. Всичко е съвкупност и за да бъде тази тяхна приказка, така както те са си я мечтали, всъщност набора от екип, който те желаят, трябва да го потърсят вече година по-рано. Такива са моите наблюдения. Как младожениците да преценят и да направят избора? Оркестър и диджей? Или само диджей? Или само оркестър? Аз винаги на срещите с тях говоря като първа среща с дадени бъдещи младоженици. След като им обясня как протича една наша сватба, какви ритуали са включени, каква музика изпълняваме, моля ги да ме изчакат да си изговоря това, което имам да им кажа. И почвам да задавам въпросите и първият ми въпрос е точно от този тип. Какъв стил музика те предпочитат да преобладава на тяхното тържество? Веднага, директно с пример, ти отговарям, защото много често има младоженци, които ми казват, ние не обичаме фолклор, ние не слушаме балканска музика, искаме малко повече рок или някакъв друг жанр. И аз им отговарям, че всъщност ние не сме техните хора. Не обичам да залъгвам младоженците. Както казах, нашата най-голяма реклама е от уста на уста. За мен това ще бъде антиреклама, ако на дадено тържество не си свърша добре работата. Когато те ми кажат, ние слушаме всичко, плюс рок парчета, ако набор от тези стилове музика, които те държат да присъстват на тържеството, не е толкова огромен, говорим за 5-10 песни, никога не сме отказали те да бъдат пуснати от нас. Но ако те искат да има много всеобхватна музика като жанрове, тогава е хубаво, освен ние, да работим на тяхното тържество, до нас да стои и сватбен диджей, подчертавам сватбен диджей, защото се е случвало да бъдем на тържества, на които младоженците избират диджей и за тях това не е важно. Важното е, че е диджей. Да, но ние се сблъскваме заедно в работата, за мен е важно да може да се стиковаме, да си бъдем взаимно полезни и когато този човек не е бил на сватбено тържество, много по различен начин подхожда при поднасянето на музиката, при усещането на хората, защото едно е да си на индивидуално тържество конкретно, едно е да си в клуб, дискотека, където публиката е всеобхватна. Затова казвам, че е много важно те сами ясно, без никакво притеснение да кажат всъщност какво искат, какво предпочитат и много важно какво предпочитат и гостите. Много често казвам, това е вашата сватба, ще бъде така както вие се я представите, каквото вие искате, но отварям една много голяма скоба. Ако не желаете с нито един от гостите да се съобразявате, тогава защо я правите? Няма как да дойдат дали ще са 20, дали ще са 120 или 220 човека на вашето тържество. Тези хора да искат да слушат разнообразна музика, а вие да ги ограничите. И веднага им обяснявам, че това провокира провалянето на сватбеното тържество. Те трябва да ни имат пълно доверие, ако наистина държат ние да бъдем част от тяхното тържество. До нас, ако стои диджей, съвкупността от хора, които ще се грижат за музикалното оформление, да ни дадат пълната свобода, защото вече доста години сме се наложили на пазара, че ние всъщност добре преценяме гостите, в какъв момент, каква музика да им поднесеш или ако видиш, че всъщност те не откликват, не отвръщат на това, което веднага можеш да смениш. Но когато ни ограничиш, остават с впечатление гостите, самите сватбари, че всъщност проблема е в нас, в хората, които ги забавляваме. И винаги съм абсолютно директна, честна и търся всъщност хората да не остават заблудени и никога нищо не е на всяка цена. Това е чудесно, защото наистина неоправданите очаквания са нещо много болезнено, след като денят вече е отминал.
Ами, винаги, абсолютно винаги. Нещото всъщност, което е провокирало много младоженци да ни търсят е, че на мен това нещо не ми се заплаща, никой не ми го изисква, но аз държа във всеки един момент да знам какво се случва на тази сватба. Кой, къде е, обвързан с някакъв ритуал, нещо ще се случва ли, изискват ли ми го от ресторанта това нещо, да речем въпросната ръченица, на която даряват кумовете. Аз отивам и търся кой ще танцува. От ресторанта изисквам даровете. Тези неща по принцип трябва да има човек, който от агенцията, агент, който да следи цялото тържество. Аз го правя, защото за да върви моята работа, всъщност ми е нужно това нещо да се случи и гледам винаги нещата да вървят поетапно. За всяка двойка си имам един тефтер и отгоре всичко, което сме изговорили, как ще бъде като ритуали по време на тържеството. Всяко едно нещо се отмята, за да не стават гафове. И ти си има сватен бележник, не само ние. Имам си голям. В групи като вашите има ли водещ или е нужно да има допълнително ангажиран такъв човек? Ами, последните години ми направи впечатление, че когато звънят, понеже аз отговарям на телефона, който е изписан и в Фейсбук страницата ни, въпросът е следния: свободни ли сте на определената хикс дата, говорим, задават въпроси и стигаме до въпрос: а водещ имате ли? Преди години този въпрос не ми беше задаван и вече почвам да си давам сметка всъщност защо ми го задават. Да, имаме водещ. Аз съм водещия на сватбеното тържество. Колежката също ми помага. Явно вече хората почнаха много да отсяват и да разбират всъщност как трябва да се случват нещата. За тях е важно водещия да може да ги усети, младоженците, да не е стереотипното нека всички станем на крака и стоиш и няма емоцията. И последните пъти, в които се срещам след сватбата с младоженците или с техни приятели, които ни търсят да бъдем на тяхното тържество, нещото, което чуваме: прекрасно беше воденето. Аз така не съм плакала на сватба или така не съм се усмихвала, което за мен е най-голямото признание. Някой да ти каже, че е трогнат от това, което си направил. Да, винаги казвам какво правя, какво е моето водене при посрещането в ресторанта, какви ритуали правя от начало до край, но тези ритуали те не са задължително да присъстват. Ние заедно изготвяме кое ще го има, кое няма да го има, или пък ако те някъде са били на някоя сватба, дали в България или в чужбина, нещо са видяли, или пък в интернет пространство толкова много неща има, харесват си, избират си. Да, вкарваме го, няма никакъв проблем, правим го така, както те пожелаят да бъде. Или даваш съвет как би било да стане по-добро от това, което са видяли. Много пъти, даже честно казано, винаги им казвам, че това, което са решили, защото много често и това се случва, ние ще направим еди си как. То вече съм го виждала много пъти, им казвам, че това не се получава, не действа, не става, но въпреки всичко, ако държат, то се случва. Могат да го направят, няма проблем, аз не ги спирам, но не, имам предвид, че даден ритуал, видяли са го, иновативен е от клипчетата, които се котират в Америка, нали сега, новите, да речем букета с лентичките, да се издърпва. И тук винаги им казвам, почти винаги този ритуал не се случва. И те, ама защо? Ами защото ти до последно, колкото и да са ти потвърдили тези момичета, че ще бъдат на твоето тържество, винаги в последния момент се появява някоя допълнителна дама или някой липсва. Оказва се, че лентите или не стигат, или са в повече. Почва се едно дърпане и накрая пак стигаме до стандартният начин хвърляне на букет. Така че аз им казвам какви са минусите, но ако те много държат да го правят, аз съм за. Какъв е подходът ви към всяко бъдещо семейство? Абсолютно индивидуален. Винаги се допитвам как те си го представят
и как биха искали да протече тяхното сватбено тържество. Но въпреки всичко, с годините натрупан опит, да речем чисто в музикален план, когато сме на дадено тържество, понеже нашия репертуар е доста богат, обширен, ние изпълняваме музикални парчета, така да се изразя, песни, които са от българския фолклор, защото ние всички сме изучавали български фолклор. След това песни изпълняваме от репертуара на Лили Иванова, Васил Найденов. В българската естрада само произведения, песни, които са хитове, които хората ги знаят, пеят с нас, радват се. Естествено и балканската музика. Гръцка, сръбска музика, всичко, което е на Балканите, ние го изпълняваме и това е всъщност и нещото, което е формулата за успех и да бъдем част от сватбените тържества на доста бъдещи двойки. Каква палитра от услуги имате възможност да предложите на младоженците за техният сватбен ден изобщо? Както казах, водещ на сватбеното тържество в ресторанта. Също така много от младоженците предимно избират да сключат граждански брак с изнесен ритуал. Много често обаче лицата по сключване на граждански брак са заети или пък общината не предоставя книгата да се изнесе, за да го сключат в деня на сватбеното тържество. Тогава младоженците избират да сключат в по-преден ден, дата, предната седмица, самия граждански брак и тогава още една услуга от нас, всъщност ефективен, но аз го водя точно по начина, по който те са си го избрали, както ще бъде и лицето по сключване на граждански брак. Другата услуга, която всъщност предлагаме е взимането през деня на младоженец, кумове и булка по нашите български обичаи и традиции. И нещото, което само нашия оркестър го предлага е ефектно сватбено осветление по време на тържеството в ресторанта. Имаш ли съвет към бъдещите младоженци? Съвета ми е, когато протича самото сватбено тържество, аз винаги почвам да лавирам, да им казвам: усмихнете се, не мислете сега за ритуалите или дали всичко ще е наред, всичко ще е супер. Аз ще ги гледам тия неща, всичко ще е супер, искам само да сте усмихнати и наистина да си изживеете сватбения ден така, както трябва да бъде, защото много често се вглъбяват да следят всеки един детайл, но те тогава не са на сватбеното тържество, не са със своите гости, те са някъде там в тефтера с записките и това е нещо, за което винаги апелирам: забавлявайте се, това е вашия ден. Ти даде доста причини и все пак да си задам така любимия за мен въпрос: защо бъдещите младоженци да изберат вас? Защото сме по-различния оркестър, така да го кажа, защото, както казах, името ни е Табиет Лайф Бенд. Имаме много голям репертуар, чисто жанрово и млади хора сме. Това е нещо, което много се харесва. Весели, усмихнати и винаги готови да направят тържеството на младоженците така, както те го искат. Много ти благодаря за това участие. Мисля, че поднесохме доста полезна информация на тема музикално оформление и съм сигурна, че бяхме много полезни на бъдещите младоженци. Аз благодаря за поканата. Благодаря ви, че останахте с нас до края. Днес ви представихме Ваня Друмева, ръководител, водещ и солист на Табиет Лайф Бенд. Ако този епизод ви беше полезен, харесайте видеото и последвайте нашия канал Сватбен бележник, за да не изпускате следващи новини. Той е бил полезен и ме харесал. Последвайте Сватбен бележник.